Кога за последно ходихте на профилактичен преглед? Кога за последно си казахте, нищо ми няма, ще ми мине? Именно това е причината мъжете да живеят много по-кратко и много по-нездравословно от жените в много държави по света. Затова днес ще си поговорим за мъжкото здраве. Не само за сексуално здраве, за простата, фитнес и секс, а за мъжкото здраве като цяло. Ще си поговорим откъде идва седмицата на мъжкото здраве, какво всъщност е това и какво трябва да знае всеки мъж на 20, на 30 и на 40 години. Накрая ще ви кажа къде може да проверите какви профилактични прегледи ви се полагат. Така че останете до края. Здравейте! Ако за първи път попадате на мое видео, казвам се Яна и съм собственик на Passion.bg. В Passion.bg открито говорим за секс, интимност и удоволствие, защото вярваме, че сексуалното благополучие е много съществена част от общото благополучие на човек. Ако подобни теми ви интересуват, абонирайте се за канала ми и нека да започваме. Като собственик на секс шоп, много по-често говоря за удоволствие, взаимоотношения и връзки. Но през годините осъзнах, че сексуалното здраве не може да бъде разделено от общото здраве. Много често, когато проучвам различни теми, по които работя, попадам на информация как стреса, напрежението, някои здравословни проблеми, липсата на грижа за себе си влияят пряко на сексуалното ни удовлетворение. Затова и за мен вече е ясно, че удоволствието пряко зависи от начина, по който се грижим ние за себе си ежедневно. Затова вярвам, че разговорът за удоволствието трябва да върви ръка за ръка с разговора за здравето. Поводът да създам това видео е Международната седмица на мъжкото здраве. През 2026 година това е седмицата от 15 до 21 юни, като на 21 юни е и Денят на бащата, който в много държави по света се чества в третата неделя от юни месец. Така че това е идеален повод, въпреки че в България не празнуваме на тази дата Денят на бащата, а го празнуваме на 26 декември. Това е един много добър повод да обърнем внимание и няколко минути на темите за мъжкото здраве. Като както по-рано уточних, не става въпрос само за сексуално здраве, а за общото здраве на мъжете. Инициативата за седмица на мъжкото здраве се заражда в Съединените щати през 1994 година, като основната цел е била повече профилактика, повече информираност и по-малко предотвратими заболявания при мъжете. В България темата за мъжкото здраве нашумява традиционно през месец ноември, когато е популярна инициативата No Shave November и фондация Movember България се занимава с организирането на различни профилактични прегледи, информационни кампании и събития. През 2025 година Passion.bg се включи чрез дарение в подкрепа на фондация Movember, за което съм изключително щастлива и се надявам през 2026 отново да имаме възможността да го направим. Кампанията Movember има основен фокус върху рака на простатата и тестисите и мъжкото психично здраве, като това е разликата с Международната седмица на мъжкото здраве, в която говорим за общото здраве на човек. Най-мъдрото решение е да не говорим за превенция веднъж в годината, а при всеки удобен повод за това. Затова и сега ще ви дам малко данни, свързани с мъжкото здраве. Чуйте, според Световната здравна организация, около 86% от смъртните случаи при мъжете са причинени от незаразни заболявания и травми. Сред основните причини за смъртността са сърдечно-съдови заболявания, ракови заболявания, диабетът и хроничните респираторни заболявания. Но има друга статистика, която на мен ми направи много силно впечатление.
впечатление. Мъжете посещават лекар много по-рядко, много по-често игнорират симптомите си, търсят лекарска помощ на по-напреднал етап от заболяването в сравнение с жените. В здравето различните възрасти носят различни предизвикателства. Затова нека да разгледаме по възрастови групи какво е най-важно да знаят мъжете. Нека да започнем с възрастовата група на 20 годишните. Когато човек е на 20, практически се чувства неразрушим. Енергията се възстановява бързо минават честите боледувания, енергията е висока, физически най-активни сме и рядко мислим за болести. Но това е моментът, в който се зараждат основните навици, които ще определят здравословното състояние на човека през следващите десетилетия от неговия живот. През 20-те години е важно мъжете да обръщат внимание на тестисите и всяка необичайна промяна, която усещат като бучка, тежест, някаква болка. Веднага трябва да посетят преглед, а да не отлагат. Трябва да се грижат за общото си състояние, като са физически активни, като се стремят да редуцират стреса, хранят се балансирано, внимават с употребата на количеството алкохол и никотин. И е много важно да обръщат внимание на психичното си здраве. След това идват 30-те. Това е много интересна възраст за всеки човек. Тогава се развиват връзки, кариера, семейство, започваш да имаш повече отговорности, повече работа и респективно мислиш все по-малко за собствените си нужди и за добрите навици. Тук мъжете най-често започват да усещат и първите сигнали на тялото си. Затова е подходящо да следят кръвното си налягане, да направят изследвания за холестерол, да следят кръвната си захар, да имат едно на ум за теглото си и да го държат в здравословни граници, както и да следят качеството и продължителността на своя сън. На 30 години не си стар, но не може повече да живееш по начин, по който все едно тялото ти не е твоя отговорност. Трябва да започнеш с основните грижи за него. След 40 вече профилактиката става нужна в живота на всеки мъж. Тук се увеличава рискът от сърдечно-съдови заболявания, метаболитни заболявания, както и промени, свързани с простатата. Появяват се и повече случаи на еректилни затруднения. Докато подготвях това видео, попаднах на интересна информация от Mayo Clinic, които в свой материал пишат, че еректилните затруднения могат да бъдат ранен признак за започващо сърдечно-съдово заболяване. Така че всеки сигнал на тялото ни е важен и си заслужава да бъде проследен на време. Това не означава, че всеки такъв проблем е признак за заболяване, но е един много добър пример за това, че сексуалното ни здраве е пряко свързано с общото физическо здраве на човек. Понякога тялото ни дава ранни сигнали, които е важно да не пропускаме, а да проследим. Затова и преди да приключим, искам да ви оставя един практичен съвет, който се надявам да ви бъде полезен. Както може би знаете, всяко здравно осигурено лице над 18 годишна възраст има право да провежда профилактичен преглед веднъж годишно. Освен това, Министерството на здравеопазването на своя сайт разполага се страница, в която можете да проверите какви профилактични прегледи ви се полагат в съответната година, когато въведете своите дата на раждане и пол. Тогава ви излиза пълен списък от това, което ви се полага и е безплатно за вас. Може да посетите вашия личен лекар, който да ви назначи, да ви даде направление за лабораторни изследвания или направление за преглед при специалист. И във връзка с всичко казано до тук в това видео, накрая ще ви кажа защо темата за здравето и за профилактиката е толкова близка до мен. През последните години особено темата за мъжкото здраве ми е много на сърце. Любопитна ми е и искам да се говори повече за нея, защото преди няколко години баща ми спаси живота си благодарение на навременна профилактика, благодарение на личният ни лекар, който при негово посещение му е назначил изследванията за съответната година. Той ги направи
и успя да реши един възникнал проблем, който все още не е дал симптом на време. Аз винаги ще му бъда благодарна за неговата отговорност към собственото си здраве, защото тази отговорност ни подари повече време с него. Именно заради това вярвам, че грижата за здравето е най-висшата форма на любов. На любов към себе си, към близките си, към семейството си, към децата си, защото навременната грижа дава допълнително време да бъдем заедно и да споделяме хубави моменти заедно. Затова ви призовавам да се грижите за себе си, да се възползвате от профилактичните прегледи и да не ги пропускате, да мислите за здравето си ежедневно, защото здравето е пряко свързано с качеството на живот, с удоволствието, което можем да изпита човек сам когато е здрав. Когато ние жените говорим за мъже, ние говорим за нашите бащи, за нашите синове, за нашите партньори, за нашите мъже, за хората, които са опора в нашия живот. Така че този разговор е изключително ценен и се надявам това видео да е било полезно за вас. Благодаря ви, че гледахте. Напишете ми в коментар кога за последно бяхте на профилактични прегледи. Има ли нещо, от което се притеснявате и което е ваша пречка или по-скоро спирачка за това да посетите личния лекар и да проведете вашите профилактични прегледи. Дори собствения ми опит ми показва, че за бързаното ежедневие не ни остава време и никога не е удобно да отидем до личния лекар, но е важно това да стане наш приоритет и просто да го направим, въпреки всички други останали ангажименти и задачи. Това е моят призив към вас. Чао и до скоро!